националния към Пазарджик, към Велина. Поздравя колегите ви, да ви Благодаря ви. да се намери здрав разум, за да може да се намери решение, което е... Дано да има здрав разум, дано да се вразумат всички и всичко да е както трябва. Много се надяваме и благодарим за подкрепата отново. Ние също успех ви желая. Много ви благодарим. Дано по-бързо да се реши този казус. Дано, надяваме се. Ако не борба... Жители на Пазарджик, всъщност не знам дали е толкова редно ние да взимаме позиция, но в крайна сметка трябва да се намери решение, което да бъде решение за всички страни. Възможно най-бързо да се реши този казус. Хората са в правото си, наистина увеличенията, които се готвят, са в много големи размери и това ще рефлектира най-вероятно и на услугите, които те предоставят. Има си институции, които трябва да ги решават тези въпроси. Ние се надяваме по-бързо да се разреши казуса, тъй като това ще е в интерес на всички, и на таксиметровите шофьори, и на застрахователите, и разбира се на гражданите. Това е което може да кажем. Благодарим ви.